Един от асовете на Ботев, Пловдив, Антонио Вутов, получи наградата си за играч на 17-тия кръг. Тогава канарчетата се наложиха с 4 на 1 над Берое, а юношата на Левски стана автор на две от попаденията за пловдивчани. Вутов се надява победната серия на неговия тим да продължи и в оставащите два кръга до края на годината, а основната цел пред жълточерните си остава място в четворката и класиране за Лига Европа.